гледате. Аз съм Антон от RageCraft BG. Скоро, между другото, да ви кажа, че набираме членове за отбора, който искаме да се кандидатира на лично съобщение в канала ни, който, както знаете, се казва RageCraft BG. Така, тук сега ще бием малко. Мисля, че няма да сте да чуем някакво много, обаче все пак, някакво опитаме. Не, добре, нищо, сега не съм казал. Там, както казах, ще питам да кажа на всеки геймплейове. Най-хубава такъв функция не змята абсолютно нищо. Снимам, yes. Добре, да купим нищо на въздуха. Добре, това ще пусна на вас. Така съм да чета. И 50 дни днес. Супер. Между другото, някакви да има клипове на Minecraft. Да включа в тях, това е идея на Мелка Петрова в Facebook, ще ви пратя линк към Facebook-а, линия. Така, ще бъде вече. Просто да ви кажа, че не си гледам някакво или какво нещо. Така, има малко позивата отдавна съм въртя в позаваща. И не знам, какво беше ме назад, че това е бюджет. Айде, ще да вържа това, айде, така е. Съм залагал по 10 страница между другото. Много често ме пуска с 21, някой ми е бигнал в консол, така почвам някой ме пуска с 21. Ако някой не знае как се играе Blackjack, знам се. Ще ме спознае, ако не знае как се играе. Ще види. Сега ще го изчакам. Как изведнъж ще го изпочне? Да, ще го изчакам. Как изведнъж ще го почне да признае? Лист, към, дай как. Чакам го, друга е спечели 20 дни. Лист, спечеля. Много лесно така спечели пари. Тук без да дигате риск, защото все пак не трябва да дигате риск. Чисто. Тук не взимат пари по старани. Хайде да... Седем.